Следващите минути в ефира на телевизия Алфа ще направим кратък обзор на събитията от предходните няколко дена. Разбира се, във връзка с предложението на политическа партия Атака за въвеждането на мораториум в срок от една година. Мораториум във връзка с внасянето, обработката и изгарянето на боклук в България от чужбина. Както знаете, уважаеми зрители, темата е изключително актуална през последните особено месеци и е една от опорните точки на Народната прокуратура във връзка с повдигнатото дело на вече бившият екоминистър от квотата на ВМРО Нено Димов. На негово място в тази седмица застана Емил Димитров, известен под прозвището Ревизоро. Той и към този момент не е заявил пряки намерения и предложил решение за това как ще се реши проблема и кризата с изгарянето на боклуци в България. В тази връзка още в първия работен ден на Народното събрание от 15 януари политическа партия Атака внесе в деловодството на парламента предложение за налагане на мораториум върху вноса, съхраняването, обработката и изгарянето у нас на боклуци от чужди държави. Според ръководството на партията на Сидоров, тази мярка е крайно наложителна в момента, тъй като темата е от огромно обществено значение. От политическа партия Атака бяха категорични, че на този етап не е безспорно доказано въздействието от добиването на електричество чрез изгарянето на смет върху здравето на населението и опазването на околната среда. Сред мотивите на българските националисти е и съмнение в достоверността на издадените от МОСВ разрешителни за внос и обработка на отпадъци след акцията на службите в Екоминистерство и привличането като обвиняем на ресорния министър Нено Димов. От партията на Сидоров са възмутени от това, че от България злато изнасяме, а боклук внасяме. Основното предложение, което политическа партия Атака направи, беше в деня 15 януари, когато съответно бе открит и новият парламентарен сезон. Предложението го направи българският националист Павел Шопов от трибуна в Народно събрание. Нека да чуем. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми министри, уважаеми колеги, когато се номинира кандидат и избира кандидат за министър, се прави и дебат, така става и днеска, относно политиките. И следва да се види неговото отношение по основни проблеми. Прави впечатление, че се неглижира един от супер проблемите в екологията и опазването на природната среда. Това е проблемът за боклуците и по-точно вносът на боклуци от чужбина в България. Ясно за всички, че както на България се гледа на територия в много други отношения, така се гледа и като на територия за депониране и отърваване на боклуците от страни в Европейски съюз. Няма да ги цитирам. Проблема се заостри и доби гражданственост, беше отразен в медиите, а и ние го дискутираме от момента, в който заместник-председателя на Атака, господин Чуколов, зададе въпрос на министър Ненов относно боклуците и отпадъците, които се складират в страната. След това темата беше продължена в обществото, но ние до този момент не сме направили като Народно събрание нищо съществено в това отношение. По тази причина от Атака внасяме в Народното събрание предложение за справянето и налагането на мораториум относно вноса на боклуци от чужбина за срок от една година, за да може през тази една година да бъде променено законодателството, да бъдат стиковани институциите и да бъдат изработени практика за справянето с този проблем. Ето защо считаме много важно е да чуем и да разберем от министъра, който се предлага, какво е отношението му към този мораториум, който ще внесем. И от тук нататък какво ще бъде направено в тази насока. Проблема беше неглижиран, включително и от днеска в изказванията и в изказаните мнения и от парламентарната група, която издига кандидата за министър, което за нас е обезпокоително.
и в тази връзка искаме да чуеме какво възнамерява управляващото мнозинство, включително и кандидата за министър, за това дали ще възприемат нашата идея за налагане на мораториум за вносът на боклуци от чужбина. Благодаря. Ден след като политическа партия Атака направи своето предложение и входира в Народното събрание именно налагането на мораториум относно внасянето, обработката и изгарянето на боклуци в България от чужбина, същото предложение в пълна подкрепа и всъщност дойде и от Министерски съвет. И то не от кой да е, а именно от премиерът на Република България Бойко Борисов. На вчерашното заседание на Министерски съвет премиерът направи две опорни предложения. Едното беше във връзка с Бокука, а другото във връзка с така нареченият ВИК холдинг, който ще се създаде. Ето и какво написа той в социалната мрежа в Фейсбук относно тези две опорни точки. Първо, отпускаме 1 милиард лева за учредяване на изцяло държавен ВИК холдинг. Той ще бъде принципал на всички ВИК дружества, които имат държавно участие. Целта е да се подобри управлението на държавата. Правата на държавата ще се упражняват от регионалния министър. Много градове, включително и Перник, не успяха да освоят на време европейските средства и да си направят водния цикъл. Втората тема, която повдигаме в минутите на Добро утро България, е именно темата, обвързана с изгарянето на отпадъци в нашата родина. Премиерът на Република България Бойко Борисов подкрепи индиректно предложението на политическа партия Атака, което направи и съответно Павел Шопов от трибуна в Народно събрание. На днешното заседание на Министерски съвет разпоредих до другата сряда да бъде проверено, можем ли да наложим временен мораториум върху вноса на боклук, докато се увериме, че описаното в документите съответства на количествата, които влизат в страната. Също така да се разбере кои вецове използват питейна вода. Енергетиката е важна, но не може тя да е за сметка на питейната вода, каза Борисов. Нека да го чуеме и какво точно заяви той. Другата сряда още две задачи. Първата, вноса и износа на боклук. Да, има брюкселски директиви. Какъв мораториум можем да сложим? Временен, докато сме сигурни, че това, което е описано в документите, е същото, което влиза в страната. Да ми го гарантирате. И второ, съвсем Караниколов, всички вецове, които ползват питейна вода. На първо място ни е питейната вода, на второ Петкова производството на ток. Така че до другата сряда това трябва да бъде направено. Да, много е важно за енергетиката. Водната енергия е най-скъпа, защото, в смисъл, най-изгодна, защото дава пиковата енергия, балансирани системата, но не може за сметка на питейната вода става. Така че много внимателно тримата министри това да го подготвите за следващата сряда. Благодаря на медиите. Очакваме, уважаеми зрители, следващата сряда на следващото заседание на Министерския съвет предложение от трите министра, тримата ресорни министра, които да изготвят план във връзка с поставените цели от министър-председателят на Република България Бойко Борисов. Разбира се, тук политическа партия Атака заема своето основно място, което е входирала чисто законодателната инициатива за решаване на проблема към този момент. А темата за изгарянето на боклуци, уважаеми зрители, беше повдигната още в средата на есенния парламентарен сезон от заместник-председателят на политическа партия Атака Десислав Чуков към ресорния тогава действащ министър от квотата на ВМРО Нено Димов. Тогава, ако си спомняте, материал неведнъж го завъртяхме в ефира на телевизия Алфа, господин Димов доста лаконично и избягвайки въпросите на господин Чуков, успя да се измъкне от темата за това всъщност как се стигна до момента, в който в нашата държава да се внасят боклуци от други европейски държави и тук съответно да се горят. Драги зрители на телевизия Алфа, много разследващи сайтове, много информационни портали са писали във връзка с това, което се случва от нас и съответно по темата преработката на отпадъци. Един от тези сайтове е именно информационно разследващият портал Бивол, който преди около месец и половина публикува видеоматериал от ТЕЦ Бобов дол, на който се виждат мащабите на, както и те казват, Бокук гейт. А това е нищо, капка в морето в сравнение с разрешените от МОСВ, прощавайте, 1,6 милиона тона боклук, които има право да складира
фирмата, близка до роден бизнесмен. 1,6 милиарда килограма, пише разследващия сайт Било, които са публикували и съответно видеоматериал с огромните... как да се израза по-правилно. Вие всъщност, нека да видите. Вижте видеото. И така, уважаеми зрители, видяхте видеоматериала, който е на Било. Те също така са публикували дълъг разследващ материал във връзка с скандала, който се заформи и проверката на разследващите в Италия за незаконния трафик на отпадъци, който идва и в България. Обзорният разследващ материал може да го видите на страниците на Било. То е, разбира се, по традиция Било, работят предимно с документи и може да прочетете повече, ако ви е интересна темата. Така, какво мислят хората във връзка с това, което вие видяхте преди секунди? Ето какво пише Красимир Христов в коментар под публикувания видеоматериал. Който е подписал договорите да си плаща неустойки и букук, откъдето е дошъл там да си ходи. Защото в противен случай ще си носите последствията, а много скоро те вече няма да са само оставки. Но се е време да си смени шефа. Така, Нина Богданова е писала следния коментар. Това, този договор е подписан от някой премиер. Това е положението после, защо децата имат рак и страдат от алергии, имат астма. Припомням и към Нина Богданова, и към всички останали, които коментират темата. Главният прокурор на Република България Иван Гешев е повдигнал две обвинения към бившият екоминистър Нено Димов от квотата на ВМРО. Едно от тези обвинения е именно във връзка с букука, който идва тук в България. Тина Делчева припомня, че тази ситуация не е само около теца Бобов дол, но и към други промишлени зони. Тя пише следното. Отидете да снимате тец Марица изток гъл, там от месеци ги тровят. Георги Димашев със следния коментар. За големите няма екология, а за мишките, които караме 15 годишни коли, сме замърсители и трябва да плащаме по-високи данъци. Припомним, уважаеми зрители, относно данъчната система, която Столична община към този момент разработи и вече входира, и вече всъщност тя е действаща, политическа партия Атака и в частност лидерът Волен Сидеров се обявиха категорично против вдигането на данъците за старите автомобили. Единствено, политическа партия Атака зае ясна позиция и подкрепи протестиращите в края на месец декември срещу повишението на данъците на автомобилите и конкретно за град София, един от най-замърсените градове в България към този момент. Разбира се, недоволството на хората е справедливо и ние няма как да очакваме нещо друго. Няма как и да не подкрепиме това недоволство, защото в крайна сметка всички дишаме този въздух. Дори и тези, които изгарят бокуците не само от Европа, а преди седмица стана ясно, че в България дори, представете си, изгаряме бокуци и от Африка. Но това е част от положението. Друг видеоматериал също така обикаля социалната мрежа в Фейсбук. Складирани бали с бокуци. Видеоматериала, който ще изгледате следващите минути, той е от близост до курортно селище, село Варвара, община Септември. Вижте за какво става на въпроса. Отвратителна гледка, уважаеми зрители. Между другото, имал съм възможност да посетя този район. Изключително красив район. Български, хубав, красив район. Просто невероятни гледки. И към планините, природа, равнини, красота. И изведнъж по пътя виждате ето това, което видяхте в материала. Складирани бали с бокулци. Кой ги е занесъл там? Какво ще се случва? Ще се изгарят ли? Каква обработка? Ще се закопаят в българската плодородна земя ли? Отговор няма. Хората, които са заснели този видеоматериал и го разпространяват в социалната мрежа, вие целият може да го изгледате във Facebook групата България, които и те съответно са го разпространили.
Отдолу има хиляди коментари на възмущение. Отново казвам, справедливи коментари на възмущение. Фейсбук група България пише следния коментар. Това всичко така, както го гледате, е в нашите дробове и в кръвта на децата и на нашите родители. Боби Георгиев в коментар с възмущение пише следното. Когато спре Фейсбука, хората, на които им е писнало, ще излязат и вече няма да е така. Сега всеки е българин и защитник, но е той защитник от вкъщи. И защо да протестирате, като може да напишете нещо остроумно във Фейсбук, да събере няколко харесвания и айде сега със здраве. Няма по-големи овце от нас българите, пишат Цвет и Цветелина. Ето и още коментари. Митко Ангелов пише, щом управляващите са срещу нас, то трябва народа ние да сме срещу тях. Това е срам и позор. Бокучийска държава, естествено, бокуци ще събирам. Богомил Йорданов пише, повече никой да не ме е закачал да помага на болен от рак или нещо друго. Всички харесват да живеят така собствената си държава и да дишат този мръсен въздух. Така че всеки да си отговаря за себе си. Естествено, има такъв тип коментари, настроени доста негативно и срещу самите хора. Навярно са справедливи тези коментари, защото бездействието на едни позволяват незаконното действие на други в крайна сметка. Уважаеми зрители, в тази връзка искам само за акцент, повод за размисъл, да ви покажа картата, която е на rbg.info за замърсяване на въздуха в нашата столица. Честотите на замърсяване, както виждате, ако вчера по-голяма част от това беше в просто оранжево към червени цветове, днес се виждат и лилави, което общо взето бедствено положение, между другото, както тук казват и колегите. Особено бедствено положение в кварталите Горна Баня, Бояна, Суходол, Филиповци, Младост 3 и така нататък. За пореден ден въздуха в столицата е отвратително замърсен. А Столична община и към този момент не е предприела каквито и да е мерки, въпреки че замърсяванията вече са четвърти ден подред. Тук, разбира се, към госпожа Йорданка Фандъкова. За финален коментар, във връзка с всичко това, което изгледахте до този момент, относно обработката и изгарянето на бокуци в нашата държава. Искам само да припомня ето това заглавие от сайтът Днес.бг. На вашите екрани виждате главния прокурор на Република България Иван Гешев, който и съответно и първия прокурор задържал по-настоящен бившият министър Нено Димов. По-интересното тук е следното. Има данни, че задържаният бивш министър Нено Димов има отношение към вкарването на отпадъци от Италия у нас. При обиска на министъра са били иззети документи и има доказателства за извършени престъпления, каза главният прокурор Иван Гешев на брифинг. По думите му, този случай той няма да има притеснение да повдигне обвинения. Дали някой може да бъде задържан, дали ще бъде осъден, може да реши само българския съд. Щом съдът е преценил задържане под стража, никой не може да го поставя под съмнение. Така коментира главният прокурор във Враца по повод задържането на бившият министър Нено Димов. Припомням, че министър Нено Димов, ето и цялото заглавие, при обиск на Нено Димов открили документи за италианския боклук, цитирам от сайтът Днес.бг. Сега, към този момент, разбира се, Нено Димов, политическа фигура, кадър на ВМРО, защитаван открито и пряко до последно от всички представители на това уж патриотично сдружение. Те поставиха нов човек, неговото име е Емил Димитров Ревизоро, който, впрочем, при първото си публично изказване на господин Ревизоро, наречен така от Любен Дилов, първата му работа беше не да предложи как ще реши проблемите с изгарянето на бокука. Първата му работа не беше да изрази мнение, становище във връзка как ще се реши водната криза в България към днешна дата. Не. Едно от първите му изказвания беше да се заеде с лидерът на политическа партия Атака Волен Сидоров и да се опита под някакъв контекст да го репликира, да го обиди или да внесе нов скандал в българското политическо пространство. Разбира се, последва отговор от страна на лидерът на политическа партия Атака Волен Сидоров. Нека да чуем.
Новият министър на околната среда и водите Емил Димитров Ревизоро не изчака и един ден преди да стартира с лъжите си по адрес на бившия си коалиционен партньор Волен Сидеров. По този повод последва и отговор на Сидеров за думите на хореографа по професия Емил Симеонов Димитров. В сайта ПИК така нареченият Ревизоро се опитва да замеси името на Сидеров в случая с проваления така наречен закон Домусчиев. Господин Сидеров, новоизбраният екоминистър дочини нямаше търпение да встъпи в длъжност и веднага да атакува бившия си коалиционен партньор във ваше лице. Ами аз ще кажа, че като хореограф, защото не знам дали зрителите знаят, то основно е хореограф. Чух тук напоследък, че бил юрист. Не знам доколко юрист, но хореограф, там е основната специалност, направи грешна стъпка. Защо му трябваше това? Вероятно, защото гузен негонен бяга, казва народа. Той внесе едно предложение, с което да се оправдаят на Домусчиев задължения, Домусчиеви задълженията към държавата, и беше се подписал като първи в това предложение. Сега той някакси ме замесва мен, при положение, че аз партийно няма как да му нареждам, нито да му възлагам. Той е от ВМРО, при това беше от други партии, но сега негов шеф партия не е Каракачанов. Единствено него той слуша. Тоест, ако някой нещо му наредил, възложил, така, поръчал, то това е Каракачанов. Но той решава да, така, някакси да изтласка проблема на принципа, кой ми се изтъкова в гащите, казва народа. Защото този подпис в деловодството е факт, той го внесе, след това се отказа от него, оплаши се, но това мен не ме интересува. Въпросът е, че ме намесва без никакъв повод. Защо го прави? Вероятно, за да посочи някой, защото очаква, че сега, като вече е министър, ще му посочат негови лобистки действия и изпълнения в парламента. Те не са едно и две. Още 15-та година си спомняме, че тогава като ВМРО на ФСБ група, той предложи едно повишение на акциза на ракиите, на казаните. Това са стотици хиляди.